отиваме в 6-то районно управление в Пловдив, за да ви срещнем с един от най-добре изглеждащите полицаи в България. От гетото до подиума, историята на младши разузнавач Тодор Николов, който не само е добър в работата си, но и печели конкурси за красота. В нищо лично с Краси Боев. Тошко, здравей! Здрасти! Как си? Добре съм, ти? И аз съм добре. Напрегнато ли е вътре? Спокойна е обстановката. Днеска е спокойно? За днеска е добре. Като за полиция? Може да се каже, да. Уважаеми зрители, представям ви младши разузнавач Тодор Николов, който работи в 6-то полицейско районно управление в град Пловдив. Не така? Точно така. Освен, че работиш в управлението като младши разузнавач, за теб се знае, че си един от най-добре изглеждащите полицаи в България. Малко пресилваме нещата, има и доста добре изглеждащи колеги, но... Така, чак сега. Ела сега, за да покажем на камерата, нали? Дай да сравним ръцете. Виж ли? Почти еднакви са, нали? Почти еднакви. Доколкото знам, ти си полицай тука, много сериозно, подразделение на полицията, не така може точно, да се каже. Да. И в същото време си участвал на конкурс. Да, участвах на конкурс. Как се казва? Мистър Фитнес и туризъм за 2020 година. На кое място се класира? Изпечелих. Така ли? Полицай, който спечели конкурс Мистър Фитнес туризъм 2020. Така? Да, точно така. Как така от тук, от това място, което е наистина много сериозно, реши да се явиш на този конкурс? Чакай малко, първо ти покажа къде работим, след да. Това ще ти обясня за конкурса. Първо тук, сериозната работа и след това? Да. После хобито? Абсолютно. Добре, давай да ходим. Заповядай. Заповядай, това е моята канцелария. Това е моя колега, с който работим заедно. Здравейте! Заповядай си дни, където ти е удобно. Тошко, ти си полицай на бюро, като те гледам. На бюро много рядко. Но общо взето в места, ако случи 4-5 пъти да успеем да седнем с колегите, са доста добре. През другото време сме и на работата ни на терен. С какво се занимаваш? Какво означава младши разузнавач? Младши разузнавач, аз съм в по-специална група по наркотици, която отговаряме на територията на 6-то районно. Конкретно кварталите Столипиново и Изгрев. Целта е наркоразпространението. Тошко, кога за последния път с твоя колега заловихте наркодилър? Следата преди 3 дни успяхме да го хванем пак на наша територия. Тъй като много въпроси ми задаваш, нека да обърнем така нещата, защото аз съм свикнал да задавам въпросите. Ако искаш да ти покажа къде работи и къде ги хващаме в крайна сметка. Тук сядат ли хора, на които задаваш въпроси? Доста сядат. Добре, един бърз тест тогава. Ти си вече 3 години работиш тази работа, да, нали? Да, 3 години в криминална, да. 3 години в криминална. Ето, поглеждаш ме мене, сканираш ме с очи. Според теб, аз употребявам ли точно наркотици? Така като гледам, не, ама. Зависи, ако се видим нещо в тъмното, може да е по-различно моето мнение, но на този етап не. Добър сте, полицай Николов. Да ходим тогава да видим. Заповядай. Сега къде отиваме? Ще покажа квартал Столипиново, на терен малко как работим. Доста голяма част от работата ни е свързана да бъдем навънка на терен, да оглеждаме, да говорим с хора, да си получаваме информация. Всеки ден тренирам. Както физически, така и психически съм подготвен. Свикнал съм с работата, въобще не е никакъв проблем. Това ли си искаше всъщност от едно време, като влезна в полицията? Още от много малък съм си го мислил за полицията. Вече станах на 18 години, като завърших средното си образование. Започнах и висше да уча, тогава нямаше още конкурси така за полицията. При първия конкурс, който се появи, кандидатствах, спечелих и до ден днешен вече съм полицай. Какво записа, какво више? Ами те са две. Едното ми е икономика на търговията. След като завърших икономика на търговията, започнах военен университет Васил Левски, национална и регионална сигурност на държавата. Ти имаш сериозно икономическо образование. Защо не стана икономист?
Там са парите, Тошко. Да, може би е така, но в крайна сметка не ме влечеше до такава степен, както полицията ме влече. Но много държах на полицията от тази гледна точка да помагам на хората. В смисъл, моето поведение и моят професионализъм да спомага по-малко престъпления да има, което се случва и до ден днешен. Колкото мога, аз и колегите ми го вършим това нещо. Тошко, сега така като се оглеждам, къде работиш, ти ли ще промениш квартала или квартала ще те промени теб? Може би и взаимно да се променя, но като цяло по-голямата част от промяната ще идва от моя страна към тях. Все пак така ми е работата. Да покажа на хората, че не може всичко, което искат те да правят, ами трябва да изпълняват законите, които са на държавата. А сигурен си, че не са вържемно настроени всички към теб, като дойдеш тук? Всъщност, като следнеш тук, как се чувстваш? Абсолютно спокойно се чувствам. До днешен не е имал някакви проблеми, предполагам, че няма и да има. Това дължи ли си и на този бицепс, който е колко сантиметра? И да ти кажа, не съм голям, но е достатъчно голям. Физиката е доста определяща за квартала, доста респектираща е като цяло. В смисъл, определено ми се чува думата, когато съм навън. Право по този начин да бъде. Харесва ми да съм добре подготвен, добре изглеждаш. Същевременно не само физиката е важен, важен и ума. В крайна сметка човек трябва да се развива във всяка една насока. Ти не си само едно яко ченге, ти си едно умно ченге. Абсолютно така може да се каже. Ето, точно това е абсолютният квартал на контраст. Да, точно така. Тук може да видиш всичко. Абсолютно всичко може да видиш. От абсолютно нормални хора до най-големите престъпници. Да. Точно в този квартал на абсолютните контрасти ми е чудно ти как се захвана с конкурса. Конкурса Мистър Фитнес и Туризъм. Ами стана много случайно. Разбрах за него, че го има, бях поканен. Моята идея беше да покажа, че в крайна сметка полицаите са доста добре поддържани хора, както физически, така и психически. Ти първи ли полицай си, който се явява на такъв конкурс? Аз поне не съм чувал. Да си кажа, не съм се интересувал, но мисля, че съм първия. Нека да кажем, че си първия полицай победител в конкурс. Това да, може вече. Вече може би е така, да. Може би е така. Да. Като спечели? Работата си продължава, тренировките си продължават, нищо не се променя. Колко дена след като спечели конкурса, отиде да задържа някой наркодилър? Свърши конкурса, беше съботен ден, ако не се лъжа, понеделник или вторник имахме отново акция, беше задържано лице, разпространяващо наркотични вещества. Така че пак казвам, конкурса нищо не променя, работата си върви. Между другото, тук ето ми са хората ни гледат. Здравейте! Всички, как сте? Всичко е. И ние сме добре, виж. Ти си свикнал, като вървиш по улиците, хората да те гледат, по тия улици. Всички те гледат, да. Нали? Това помогна ли ти там, като отидеш? Защото и там сте гледали, излизаш пред много хора. Тая самоувереност, която имаш тук, помогна ли ти в ония конкурс? Едно и също е, хора са навсякъде. Дали ще ме гледат тук на работа, дали ще ме гледат там на самия конкурс, нямаше значение за мен. Писал, не е нещо да съм показал, което да съм го откраднал, то си е мое, аз съм си го изградил сам. Къде е по-трудно? И на двете места не е лесно, но полицията определено е трудно място. Въпросът е колко си подготвен. Аз се чувствам добре. Във всеки един момент може нещо да се случи. Да, абсолютно всеки може, един момент. Може човек, който си задържал, да иска да ти отмъсти. От някъде засада и така нататък. Ти не може да изпитваш капчица страх, капчица притеснение. Ако изпитваш страх в тази работа, никой няма да може да работиш. Тук нямаш право на страх. Ако дадеш крачка назад, нормално те вървят напред и тръгват срещу теб. Но не се е получавало такова нещо. Ако ти самия имаш желание да го работиш това нещо, даваш всичко от себе си, подготвяш се физически, вярваш в уменията си, няма кое да ти се опре. Но да, много важен фактор е колегите, с които работиш. Колегите, ако също те са подготвени и им вярваш, просто няма какво да ви бутне. Връщам те на подиума. Качи се отново. Когато каза в шесто, че ще се явиш на такъв конкурс, не ти ли казаха, Тодоре, моля ти се, слагай жилетката и отивай в квартала и не дей се занимава с глупости? Не, никой нямаше нищо против, даже бях много силно подкрепен и от всички началници, и от колегите, които са до мене. В смисъл, те виждат всеки един ден, аз как ходя в залата, тренирам постоянно, давам всичко от себе си. И казаха, да, върви, покажи, че и полицаите са достойни, нали, да бъдат и те там.
Ама там, виж, там славата е бърза. Тук няма слава. Тук няма слава. Квартала, нали? Еми, не, няма. Тук не е работа. Това не, си е полиция. Не те ли погадаличка малко да си се на конкурс и да си печелиш награди, да обикаля света и да се разкараш от това крайно живописно местенце? Полицията е прозвище. То не е за всеки, но на мен ми доставя удоволствие. Аз съм си я избрал, така че не се сменя това нещо. Другото, така и иначе се движим в този район, последното ни задържане на дилър, по-точно за човек, който разпространява наркотици, беше точно в този район, беше преди около 3 дена. Човекът е задържан, вече, доколкото знаме, и в затвора. Така че определено добре си свършим работата. Свършихте си работата. Доста добре мога да кажа. Какво правиш точно когато не си тук? И когато не съм тук... И когато не си някъде на някой конкурс. Едното от хобите ми е да чета книги, а другото хоби нека да ти го покажа какво правя по-точно. Чакай, какви книги четеш? Книгите свързани за Втората световна война. Това ми е много интересно. От историята, плен вече, може би 15-20 книги съм прочел тук за няма. Исторически книги, така е? Абсолютно исторически. А когато не четеш? Когато не чета, нека да ти покажа какво друго правя, за да разпускам от полицията. Ай. Това ли е, Тошко, края на работния ти ден, всеки ден? Да, след като приключа работа в полицията, доста често идваме тук да разпускам, да точно тая площадка. Заради полицията ли ги започна тези мускули? Да ги градиш? Полицията не беше фактор тогава, когато започнах да тренирам. Просто мое си желание, тъй като и в рода ми, доста и баща ми и така нататък, всички са спортисти. Те ме запалиха и до ден днешен. Същевременно както и фитнес, така и с кикбокс доста години съм се занимавал. 2011 година републикански шампион станах. Ти си машина за озъптяване на всякакъв вид престъпен контингент. Машина не мога да кажа, но да кажем, че съм добре подготвен, добре. И така е по-правилно според мене. Видях къде работиш, с какво се занимаваш, от тук нататък това ли ще ти е живот? Там в прахта, в кълта и в боклуците. Относно полицията, идеята е, нали, постоянно развитие. Сега вземам младши разузнавачка длъжност, надявам се след време по-висока. Достатъчно съм учил, достатъчно съм показал в работата, че мога, ще покажа и още, разбира се, стъпка по стъпка нагоре. Относно спорт, модни подиуми и така нататък, докъдето мога, до там. Там в махалата ми каза и сега пак те питам. Наистина ли твърдиш, че се опитваш да направи света по-добър? Това е идеята. Поне моята идея е такава. Доколко се получава, доколко не, има си хора, които ще преценят, лично за мен се получава. Аз ти пожелавам тогава успех. Много ти си важен човек, след като ще правиш нека така. Нека да бъде така, да. Благодаря.